От екрана статус на стаи може да се настаняват една или няколко стаи наведнъж. Маркирайте желаната стая или стаи с задържане на клавиша контрол от клавиатурата и щракване на мишката върху желаните клетки. Натиснете бутона Настани. Отново маркирайте всички резервации. Натиснете бутона Избери. Ако стаята е почистена, резервациите се настаняват и клетките им в монитора се отсветяват в червено. Препоръчва се стаята да се настанява в системата при предоставяне на ключа на госта, дори и да няма възможност регистрацията да се извърши веднага. Настаняването ще предостави възможност за начисление на услуги и прехвърлянето на телефонни разговори или услуги от ресторанта, лоби-бара и така нататък.